Така, здравейте, продължаваме темата с Free Energy. На задния фон цветните кружки, които се виждат с самоиндукцията, паразитните ни токове. А това, което е в центъра на снимката, всъщност показва работа на фотодатчик, направен чрез лазер на транзистор BC547. Предвид това, че геркона, който бях ползвал за подаване на сигнала, му ограничава чисто механически в честотата на работа. Не може да се върти с висока скорост, защото е ограничено чисто механически, а тук нещата стават по различен начин. Истината е, че аз не разбирам до край как работят точно транзисторите, но в общи линии магнитите прекъсват лъча, с което подават импулс. При спиране на светлината се подава импулс. Ето как изглежда и лъча. Той се отразява почти под прав ъгъл. Ето, надявам се, че се вижда. Това е фотодиода. Това е огледалото, с което отразява, а това е лазера, който пуска лъча. Това е. Благодаря за вниманието.